Това може да го прочетеш в ChatGPT, но в практиката изглежда различно. Как разпознавам качествен инструмент за 30 секунди? Не теория, практика. Първо, конструкцията. Ако тук има компромис, всичко останало е без значение. Добрата изработка си личи, но не винаги само визуално. Задължително се пробва. Понякога, още при първото движение, разбираш дали има стабилност или само изглежда добре. Второ, детайлите. Те показват дали продуктът е мислен или просто произведен. И тук си личи контролът. При по-слабите продукти, още при проверка на няколко бройки от един и същи модел, се виждат разлики. Това означава едно – занижен контрол. Трето, балансът между цена, качество и предназначение. При добрите производители той е ясен и се вижда веднага. Не е най-евтиният, но никога не е случайен. И четвърто, усещането. Това не се пише в спецификацията, но винаги си личи. Материалът, звукът, дори и мирисът при някои продукти издават повечето, отколкото изглежда. И още нещо. Не разчитай само на написаното в общите спецификации. Звучат добре, но рядко казват цялата истина. След 30 секунди вече знам дали това е инструментът, на който може да разчиташ.